Доброто се посвети у нас в 7 сутринта. 3853 са новите случаи с коронавирус у нас. Това са 9,8% от направените на 39 000 теста. В болница са 8398 души, като само за денонощието са приети 872 пациенти. 698 от тях са неваксинирани. 199 души са загубили живота си. От тях повече от 92% са били без ваксина. Излекувани са 4535 има, а за последното денонощие са сложени още 17375 ваксини. Заради настъплението на заразата у нас, България задейства механизма за сътрудничество с Европейския съюз. По този механизъм страната ни може да получи освен медицински кислород и апаратура за кислородолечение, реанимационни легла за интензивни отделения, както и медицински специалисти. От Здравното министерство обясниха, че мярката е превантивна и за сега здравната ни система се справя. Хората, които си направят изследвания за антитела, могат да получат зелен сертификат от днес. Стойностите трябва да надхвърлят 150 бал. Той ще може да се използва само на територията на България и ще е валиден 90 дни. Зеленият сертификат за антитела ще важи и за учениците. Тези, които разполагат с документа, няма да бъдат тествани два пъти в седмицата. 38 000 деца бяха тествани вчера, преди да влязат в клас. 5 са с положителни за COVID резултати. С бързи антигенни тестове в училищата бяха изследвани също 2717 учители и 1507 непедагогически специалисти без зелен сертификат. Шестима педагози се отказаха. Общо 3 са положителните резултати при останалите служители, 2 във Варна и 1 в София. Присъственото обучение беше възстановено за 2538 паралелки, 1471 от които са в София. Днес в Пловдив, Бургас, Руса и Враца ще бъдат разпределени още 86 000 теста, които бяха получени от Здравното министерство. Нови и много по-строги мерки влизат в сила в Германия от понеделник, след като вчера беше отчетена най-високата заболеваемост в страната от началото на пандемията. Ограниченията ще важат за неваксинирани, които вече няма да имат достъп до ресторанти, спортни зали и културни мероприятия. До сега те можеха да влизат след направата на PCR-тест. Без ваксина ще може да се ходи на събития на открито. Изключение се прави и за магазините, за хранителни стоки, аптеките и държавните институции. Пик на заразата има и в Австрия, където обаче предложението за регионално пълно затваряне за хората без ваксина беше отхвърлено. Съветът за сигурност на ООН се събира днес на извънредно заседание заради ситуацията по границата между Полша и Беларус. По-рано стана ясно, че Европейския съюз ще разшири обхвата на санкциите си срещу граждани и организации от Беларус. Това съобщи председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен след среща с Джо Байден в Белия дом. По думите й, напливът на бежанци по границата не е мигрантска криза, а опит на Минск да дестабилизира своите съседи. Опит за намиране на дипломатическо решение на кризата и от страна на германския канцлер Ангела Меркел. В телефонен разговор с руския президент Владимир Путин тя го е призовала да окаже натиск над Беларус. Сателитни снимки показват, че около 4000 мигранти се намират в района на полско-беларуската граница, а други над 10 000 са се отправили натам. Варшава допълнително засили охраната по границата си. А в Съединените американски щати заведоха дело срещу Алек Болдуин след фаталния инцидент, при който актьорът простреля смъртоносна операторка на снимачната площадка. Част от екипът на филма Ръст е завел искрещо продуцентите, сред които е и Болдуин. Като основен мотив се посочва престъпна небрежност и неспазване на условията за трудова безопасност на терен. Дело е завела и Хана Гутиерес Рийд, младата жена, която в деня на инцидента отговаряла за реквизитните оръжия. Според нея, името ѝ е погрешно замесено в събитията и някой се опитва да ѝ припише вина. И отново у нас прохода на републиката ще бъде отворен днес след обед след ремонта, който започна в началото на месец октомври. Отсечката е с възстановена асфалтова настилка, обрушени и обмрежени скатове, както и подобрено отводняване. С завършването на строителните работи се повишава безопасността на движение през предстоящия зимен сезон, тъй като трасето е основна пътна връзка за интензивния тежкотоварен трафик между Северна и Южна България. Ремонтните работи бяха удължени
А заради лошото време, дейностите по обновяването на трасето не можаха да приключат до началото на месец ноември. Междувременно полицията започва втори етап от традиционната за ноември акция Зима. На този етап кампанията е насочена към безопасността на пешеходците и към толерантността на пътя. Специално внимание ще се обръща на пешеходците в тъмната част на денонощието, които се движат неправилно, особено извън населените места. Третата част на акцията Зима започва на 21 ноември и е насочена към техническата изправност на автомобилите. Останете с Денят, започва Христина Христова. Следващите новини са в 8.